Извинете, не ще си поговорим относно support build-а на магиосника, който може да се ползва в парти. Също и в настоящата мета може също да се ползва за по-малки рифтове, за спидове, подходяща за различни, кажем, групи от партита. Най-често подпомага Уизарда, също така може да подпомогне и в групи с Witch Doctor, където се играе с трима сапорта. Може и с три, но и общо с три Уизарда, може с два Уизарда, парп и мог сапорт също. Но какво представлява и каква ни е главната цел, когато сме с сапорт Уизарда? Главната ни цел е да бухем и да дебъфваме врагове и съюзници един вид. Какво представлява по-точно билда? Така, първото, което ще почне, ще бъде билда. Първия скил, който използваме, е Ice Armor с Chilling Aura-та, тъй като и помага за чилването, за спрокването на Бено за трапет и на всякакви други скилла, които се нуждаят от чилинг. Също така намалява с 80% мувен спида и с комбинация с Ice Blinga наистина много яко. По принцип, повечето хора използват Кристелис, защото получавате по-малко от денеж. Ако успявате да оживеете и не ви е проблем, не ползвайте, ползвайте чилинг аурата, защото ще бъде по-хубаво за партито. Ако имате проблем с оцеляването, използвайте Кристелис. Така, сега следващия скил е Frostnova с руна Бончил. Тъй като, защо се използва? Тъй като когато замразите с нея, враговете, които сте оцелили и или по-точно замразили, най-право да кажем, ще получат 33% повече дейнич. Така, другото, което използваме, е Energy Twister на Geoforce. Защо на Geoforce? Защото дават 15% увеличаване на демиджа от огнени магии. Това е за партито цяло бонус. Като ние ще може да спаме доста турналото, сега ще ви покажа какви са решенията за това нещо. Доста Arcane Power изразходва, но както и да е. 4 секунди, които това е на ударен враг. Примерно за един Firebats доктор. 15% повече е доста стабилен бонус. Също и за Firebird Wizard. Така, другия ни умение по-точно, което също е много важно. Може би най-важното ни до момента е Black Hole Event Horizon. Какво точно прави? И в радиус от 15 ярда ще абсорбира всякакви проджектайла на враговете. Това са фиксите, да кажем, експлозиите от гротеските, Молтън, Аркейн лазерите, което е супер колд. Каквото сетите, то радиус, което го пуснете, то ще го абсорбира и няма да направи нищо. Това помага да пазите партито. По някой път може да се случи, че Барба може да закъсне сигнал пейна и някоя експлозия или позволява, когато има много експлозии също да седите, защото по някой път знаем спорт мунковете нямат фар амулет за протекции, те могат да умрат принципно и затова се дърпат и остават спорта на произвола на съдбата, да кажем. Както и да е, следващата ни руна е телепорт, тъй като трябва да сме мобилни, за да може да се скипва, налага се, ще се движиме така нататък. Оттам го ставам без руна, защото ще ви покажа в гера заради Optimus Diazera. Получаваме много руни. Той ни е главният бонус, също така и заради каската, ще ви покажа след малко, което е специално, за да мога да вземем доста руни. Така, какви са ни пасивите? Evacuation, за повече cooldown, Cold Blood, 10% шанс за повече демидж за вкарване, значи комбинация с Frostnova-та. Позволявам, освен тези 33%, 10% повече става 43%. Това е, го използвам, за да може да се разрежда телепорта по-бързо.
за да може да се придвижваме и по-бързо, ние ще получаваме нещо, това ясно. Конфронтейшъна позволява за когато използваме fire skill-ата, ето го. Враговете да поемат 6% повече critical, което е страхотен бонус за DPS-ите. Така, преминава към джемове и към гера. Значи най-важният джем е айсблинка да го сложите. Монка по този начин може да го смени и да сложи някакъв друг. Езотерик си слагате и токсин. Това са трите джема, които може да си сложите. Гира е следния, 4 части на Diozera Magnum Opus. Като главният ми приоритет е кулдауна. Трябва ви много кулдаун. Иначе също имам малко по-малко кулдаун. Трябва, всъщност е окей. Кулдаун, да кажем окей. Около 61 до 64% е супер. В момента просто ми е кофти гера, служа съм само за да покажа. Какво се използва? Използваме Claw of the Primus, защото Slow Time взима всеки ефект от руните, който е страшен бъф. Използвам заради ресурса Aqua Aquarius, макар че няма да съм постоянно на фулър. Но главно когато се придвижвате ще е хубаво, защото ще имате ресурс. Използваме Ransour Folly заради Energy Twist-а. Когато пуснем торналата, те ще имат шанса да пулнат или да се берат в една точка част от моба. Това е хубаво, защото в мелето ще мога да ги помагаме на монка. Или примерно да пълнем, да дръпнем някой друг. Амулет препоръчвам, в смисъл, каквото си намерите главно, но като цяло хубаво да си използвате примерно Hellfire, за да си сложите примерно Stable Anomaly пасива за безсмъртие или пък някакъв друг пасив, който смятате, че ви е полезен. Може да ползвате някой от елемент амулетите, които могат да ви предпазват, да кажем Cold Amulet, Fire Amulet, Arcane Amulet, Poison Amulet, нещо, което ще ви прави примерно много damage. Oculus Ring задължително заради бъфа. Зодиак, за да може да си рефрешвате по-бързо кулдауна, когато не ви достига. И тук идва триковата част. Тук в принцип тестам толкова, макар че нищо особено. String Fairs за повече melee reduction, за повече reduction принцип. Така, оръжието използвам Young Recurve, защото получавам двойния, получавам ресурс кост много голям, 53% reduce all ресурс кост на всякакви видове скилове, което е много важно, тъй като това, което правим по време на игра, е много важно. Така, общо как, използвам по принцип него, по-голям фен съм, отколкото на комбинацията, да кажем, на Aetherwalker плюс Storm Shield, ако не използвате Young. След което мога да премахнете акулата и да сложите Cinder Coat, за да може да ви намаля ресурса на Fire Skill-а. Но вижте, когато използвате, какво ще се случи, сега ще видим. Няма 153. Нека да напълним и да видим. В принцип целта ви е бъбъл, балонче, където всичко получават бъф и дебъф. Замразявате, движите се, използвате Black Hole. Ползвате си за бъфите с още демидж. Когато използвате няколко пъти, виждате какво става. Започва да губите. Докато когато направим вратката с Янка, ще е много по-добре. Ресурса ви седи много повече. Може сами да видите
Колко повече и колко по-добре е. Затова аз предпочитам да играя с Ян Крикуров. Това от мене относно спортването на Уизарда. Като мога да ви дам още някои полезни съвета. Вие сте трети сапорт в принцип в групата. Вашата цел е освен да седите когато се пулнат повече от 2 или 3 или 1, е да бъфите партито, да дебъфите враговете. Също така може да се опитвате да пулвате и вие може леко да разузнавате докато сте бъфнали в случая, ако може да живеете естествено. И се справяте с торнадотата и самия бресър. Вие може да пулнете някои от моите. Значи нека да го демонстрирам, например, отидем някъде. Те няма никой. Ето, виждате как с самите торналта може да групирате част от нещата. И да избягате. Така. Те съответно се махаме. Ами, това от мен е за видеото. Надявам се да ви е било полезно и който иска да играе Wizard по този начин би им харесало. Мен лично ми хареса да игра такъв спорт билд. Готино е, забавно е.